Кале? Да. Това утре е събота. Нали? Гледай. Събота. Гледай. О, кошмар днес. Не, утре. Имаме кошмар. Утре кошмар. Колко? Утре ще обичам кошмар. Кошмари. Тади кошмари. И събота. А? Да? Утре, нали? Обичам ръмчето. Имитирах всичките клипове. Това за Изабел са. Имитиране. Не, промяна. Видя ли какво става? Тук вика... Георги вика напред. Мони? Румито? Да. Георги, Мони? Не можем да имитираме Изабел. Утре кошмари. Утре кошмари. Нали? Утре кошмар. Утре е събота. Оле това. Да, виж мършна киселостта. Утре кошмар. Оле, някой вика Румянка. Момчето. Гого, пак ще обичам понеделник, нали? Гледай какво прави. Е това понеделник, нали? Браво!